Ще ви разкажа една страшна история. Защото стига смешки за финал. Време е за по-голяма тръпка. Евгений, дай нещо страшно. Така. Така, сега. Това се случило... Да, сега. Това се случило в Нью-Йорк. Защо там ли? Защото точно там бил отишъл за обмяна на опит директорът на новооткритият български Дисниленд. Той се срещнал с американския си колега Дебек, шефа на нью-йоркския Дисниленд. И заедно обиколи всички атракции. Знаеш, е гледал, записвал си, пробвал влакчета, люлки, атракциони. Накрая казвам, да, общо взето колега от Нью-Йорк да ви кажа, когато имате вие, стига бе, Евгений, после ще стане страшно, стига да свири там. Когато имате вие, имаме си го и ние тук в София. Нищо особено. Пък аз си мислех, че като е в Америка, ще е кой знае какво. Ай сега, обидал се американския шеф. Пък сега не ви ли е срам да такова сравнение? Че ние тук сме с светлинни години пред вас. Даже къде светлинни години бе? Небрежно подхвърлял на нашия шеф. Верно, всичко ви е по-шаренко, така, по-лъскавичко. Иначе е същото. Имате люлки, влакчета, въртележки, нищо ново. Шефа на американски Дисниленд го погледнал обидено. Изведнъж лицето му светло и казал: а вие, колега, триумфално казал това, вие видяхте ли нашата нова стаичка на страха? Не, казал нашия, не съм. Много ли е страшно? Ма тя направо е най-ужасяващата, умопомрачителната и най-сърцеспиращата и вземаща такава страшна стаичка на света. Заповядайте да я видите. Гарантирам ви, ама много голям страх. И така американец във българин в едно просторно хале, изобщо всички ягли започна да изкачат призраци, привидения от пръста, от земята за изкачали скелети, които размахвали ножове, светкавици, раздирали изкуственото небе. А озвучаването било наистина толкова пократително, Евгений, пасти да яде. Не, това не е, онова било просто размазващо. Мъртвешки стонове, детско хлипане и оригинални записи на престъпници от електрическия стол. Бе, целият хаос трябва около минута, след това всичко отихнало и американец казал: колега, изплашихте ли се? Нашия само плюл в пазвата си и тихо казал: това как го направихте, бе? И он е казал: с милиони долари, бе, колега. Лазерна анимация за привиденията, светкавиците, специалните ефекти, нови технологии, бе, Холивуд, бе. Тук те в областта на страха има още много да ни гоните. Победоносно завършва американец. Нашия само смотолевал едно, ще я видим ние тази работа. И взял самолета за София. Както става винаги по вицовете, скоро след това американец дошъл на гости на българския си колега. Още едва стъпил на летището и чужденецът веднага поискал да види нашия Дисниленд. Естествено, гледали там какво гледали и накрая българина казал: а сега да те вода в нашата стаичка на страха. Ще ми трябват атрибути. Стига, бе, репликира американецът. Не мога да повярвам, че сте успели да направите нещо по-страшно ужасяващо от нашата стаичка на страха. Ти само ела. Ела. Казал нашия, отворил една врата и бутнал чужденеца вътре. И човек един се оказал в един дълъг, тъмен коридор. Никаква светлина, не се чува звук. Аматьори, презрително каза американеца и продължил опипан по коридора. Походил още 100 метра. Коридора става все по-тесен. В един момент дългият тъмен коридор свършил и той се оказал в една малка тъмна стаичка. Тя била празна и само в отсрещния ъгъл стоял един ром, да не кажа циганин, с бели дрехи, бяла коса и бяло катинарче. И този човек държал пред лицето си една запалена свещ. Докато американецът още се оглеждал, човека в бяло, който прилича колкото на привиденият, толкова и на Азис, попитал с гробовен глас: днес мили си до 5? Да, казал машинално американец. Ами тогава